смятам, че все още, както във всяка друга област, не може да се твърди, че има 100% успеваемост в дейността на службите по трудова медицина. Затова една от основните задачи, специално на нашето сдружение, е членуващите в сдружението съвместно да се съдействат, обменяйки опит и информация и постигнати резултати, да повишават това качество. За съжаление, има и, пак казвам, както на всяка друга област, служби, които работят формално, работят от дистанция, по интернет, без да посещават работодателите, без да познават работещите или условията, при които, на които са изложени. Така че би трябвало, това се контролира от РЗИ, т.е. от районните здравни инспекции по места, и фактически те са единственият орган, който може да констатират дали една служба по трудова медицина се върши качествена работа и съответно да санкционира тези, които нарушават закона. Проблемите са доста различни в зависимост от това какво е предприятието. Има фирми, които са изцяло административни, изцяло търговски или производствени. В административните и търговските фирми основният проблем е с работното време. Има и доста коректни частни фирми, които назначават достатъчен брой хора, за да спазват стриктно разпределението на работното време. Има и такива, които наблюденията ми са, че с малък брой хора се стремят да покриват големи периоди от време и по този начин се получава нарушаване изискването на кодекса на труда и предложение на почивки. В производствените фирми проблемите са малко по-различни. Доста от фирмите са наследили старо оборудване, където нямат възможност да го подменят. Старото оборудване е нормално да влошава в доста случаи условията, при които работят хората. Там вече наблягаме на наблюдението на самите работници, дали постъпват здрави, междувременно дали боледуват от болести, които са свързани с работата им, и съответно наблягаме на препоръки по отношение на профилактиката на здравето на хората. А от страна на инженерните ни специалисти, те се стремят да следят безопасността при работа. И при посещението в фирмите, ако се установи, че има някакви несъответствия, които застрашават живота и здравето на работещите, ни даваме под формата на докладни и писмена информация до работодателите конкретни предложения. Но, както беше отбелязано, все пак това са предложения. Работодателят дали ще ги финансира и изпълни, е вече негов приоритет. Кое, по кое време ще ги бъде изпълнено? Каква стойност е дарението, което правите за двете детски градини? Стойността на дарението е 15 лева на комплект без ДДС. Като сдружението гласува една обща сума и целта беше да се вместим в нея. Да, около 3000 лева. Иначе 2700 лева. Казвате комплект, чершат и завивка ли е включено? Сега имаше задание от инспектората Добрич точно за броя и размерите на чершавче, плик и калъвка. Изготвени са по задание и фактически, за да може да паснат на детските кривачета в съответните градини. И това е за сметка на тази за нещо друго, което е важно. Значи разчитахме на местната фирма ТК Мир да ги изработи, тъй като счетохме, че когато се прави едно дарение в рамките на града, е редно местна фирма да го изпълни.